книгата се открива, преоткрива от всеки читател, който чете, в зависимост от неговите собствени качества, неговите лични качества на читател. Има добри и лоши читатели. Не ми е интересно в тези ситуации, когато виждам как някой тълкува книгата ми със сигурност погрешно. Нещо не разбира правилно, да не разбира някаква ирония в нея и напълно бърква смисъл. Това съм го виждал доста пъти. И това не ми е интересно, защото знам, че е грешка. Просто човек не е разбрал нещо, което в книгата ми не го е разбрал правилно. Аз знам какво е. Той не го е разбрал. Има други случаи обаче, при които хората, виждате, те са много по-редки. Хората виждат в книгата ми нещо, което според мен там го няма. Обаче, или при определен вид интерпретация, или те, ако четете без контекст, всъщност е там. Тоест, това са тълкования, които не можете да отхвърлите веднага като грешни. От друга страна, те нямат такива убедителни основания, че да си кажат, верно, как не съм се сетил. Най-интересните са тия тълкования, които в някакъв смисъл вас ви озадачават. Значи, те не са такива, те са безспорно верни, при които кажат, това наистина не съм се сетил. Защото е много трудно някой да види в книгата ви нещо, за което не сте се сетил. Не са такива, обаче не са и видимо погрешни. И тия тълкования започват да ви карат вас да се замислите. Започвате да отваряте книгата си. Например, аз си спомням изречението, което най-много ме е поразило за моя книга. Наистина ме порази, аз когато после се гледам в огледалото, то беше като излезе в Америка книгата ми Захвърлен в природата, и един човек написа, тя е много хубава рецензия в един сайт за книги Booksert. И е хубава, тя е написана с обич рецензия, положителна е. На едно място този човек казва, в тази книга има жесток възглед за света. Никой не ми беше хрумвал и в момента, в който го прочетох, исках, наистина. В моите книги има жесток възглед за света. Аз самия имам жесток възглед за света. Аз имам много суров възглед за света. И започна да се замислям да кажа за писателите, които най-много ми харесват. Първото нещо, което направих, отворих Кърт Вонегът, което много харесвам. Кланица 5. И започнах да я чета. Книга, която с грамадно удоволствие съм чел до тогава. Започнах да я чета и още като я чета в началото си, ето това е нещо, което много харесвам. И като чета просто първата, втората, третата страница и искам жесток възглед за света. Жесток възглед за света. Жесток възглед за света. Кърт Вонегът също има жесток възглед за света. После отивам да огледам и си викам, аз да не бих всъщност съм жесток човек. Може би затова имам жесток възглед за света, защото съм жесток човек. Както и да за своя разум стигна до извода, че не съм жесток човек, но... А как стигнахте до този извод? Гледах си известно време и реших, че има жесток възглед за света в моите книги, но той не е зъл, не е... Той е по-скоро продиктуван от скептицизъм, недоверие и в някакъв смисъл от... разочарование от грамадното зло, което властва света. Тоест, то не е... Не е злонравен възглед към света. В някакъв смисъл продиктуван от страдание, при което се опитваш да останеш мъжествен. Тоест, както и в Кланица 5, на един човек, който е
натикан там под бомбите, които ги пускат неговите хора, собствените му сънародници. Той трябва някой да оцелее. Фронт, жестоки неща и така. Самия Вонегът въобще не е жесток човек, ни най-малко. Така стигаме до изглежда, че нито аз, нито Вонегът сме жестоки хора, но и че такъв жесток възглед за света също си има в много много книги, които едва ли са писани от жестоки хора. Жесток възглед за света има в Достоевски също.